Здравейте, приятели! Днес ще се занимаем с урок номер 7, който се казва Бог влага мечти в сърцето и Господ е, който ги сбъдва. Амин. Моли се на Бога в името на Исус. Когато Бог влага мечта в сърцето ти, Господ я сбъдва. Амин. Но когато я получиш и се оглеждаш около теб и виждаш, че това е твърде голямо за теб, не се плаши. Амин. Щом Бог е дал на теб тази мечта, то Бог ще ти помогне и тя ще стане реалност в живота ти. Не си мисли негативно и не изповядвай зло. Амин. Не споменавай за това колко си беден и колко слаб, за да направиш нещото. Защото когато се молиш и вярваш, тогава Господ чува молитвите и отговаря и започва Господ да работи по случая ти. Амин. Затова не се отказвай от мечтите си, а вярвай, че това, което ти е вложено в сърцето като мечта, Бог ще сбъдне. Амин. От теб се иска да бъдеш постоянен, твърд във вярата и да се молиш и много важно нещо, да не се отказваш. И тогава нещото ще се случи. Понякога ще отнеме време. То ще стане в определеното от Бога време. Трябва да имаш вяра в Бога и доверие. Да погледнем в Божието Слово, Библията, в Римляни 4 глава 17 стих, какво пише. Пише следното. Както е писано, направихте отец на много народи пред Бога, на когото повярва, който съживява мъртвите и извиква в действително съществуване онова, което не съществува. Амин. Слава на Бога! Да бъде благословено Божието име от века и до века и благословен да бъде Бог от века и до века. Бог, който влага мечти в сърцата ни и ги сбъдва. Слава на Бог за всичко. Бъдете насърчени. Амин.